И здравейте хора, аз съм Стилян. Днес ще ви кажа за един филм, който гледах миналата седмица. Филмът се казва Отново в действие. Филмът е от 2025 година. Екшън комедия. Филмът е интересен. Можете да го проверите в Замундата. С български субтитри можете да го намерите там. Филмът се разправя за мъж и жена агенти на ЦРУ. Действието първо се развива при 15 години. Трябва да вземат някаква програма компютърна. Те я вземат, после биват компрометирани в един самолет. Филмът е доста интересен и забавен. Няма повече да разправям. После ги преследват и след 15 години биват разкрити от едно изтекло видео. Те след това се отказват да бъдат агенти, после биват разкрити след 15 години. Доста е интересен филма. Доста интересен филм и препоръчвам да го гледате. Повече няма да издавам. И е забавен. Това е общо взето. Това беше всичко от мене. Надявам се този клип да ви е харесал. И ако е така, пръснете един лайк. Абонирайте се за канала ми с камбанка, че да получавате известия, когато кача ново видео. Последвайте ме в Instagram. Последвайте ме в Instagram. Линк в описанието ще има към моя Instagram профил. И линк в описанието ще има и към моя геймърс канал. Там качвам игри в другия ми канал, който е геймърски. Аз бях Стилян и до нови срещи. Чао, чао!